дошла до... Здравейте, приятели! Аз съм Зеления шериф. Аз съм Шерко Джинката. Аз съм Пати Червения. Днеска ще посещаваме страшни сгради. Да, хора, сега ще видим. Нека да тръгваме. Много ме страх в момента, брат. Аз съм посещал 3 години за гараж. Тръгваме. Чупена сграда. Не, чу. Тия сгради, дето са най-страшните. И после преминаваме на най-страшните. Да. Това е смисъл. О, излезе на слънце, брат. Слънцето излезе през бял ден. Залеза! Може и през вечерта да отидем в тази сграда да видим какво се случва. брат, през вечерта ще отидем при нашите приятелки. Много хора ми питаха кога ще направим видео. Еми ето направихме видео. Ето правим в момента видео. Това е за... После... Има giveaway. Да, се ще ви кажа условията. Натам е! Не, Но просто той ни отвежда където е тази сграда. Видим просто тази сграда. Влаксваме. защото преди 10 години гониха нашият... как му беше името е? Ние сме в село Бохот. Ние сме в село Бохот и всички знаят преди 10 години какво се е случило. Да. И ние отиваме да намерим, да видим Той се е обесил сам, защото са го изгонили. Да. Да. И днес Тази страшна история ние трима пичаги. Чакайте. Ако съберем 10 лайка, ще направим втора част. Да, там е да тръгваме сега. Ако съберем 10 лайка. Ако съберем 30 лайка, ще отидем там през вечерта. Да, към 12 часа. Да. И ще направим втора част. И казвам ви, абонирайте се за канала и харесайте клипчето. Пускайте камбанката да не видите какво правим. Ние това не го правим за пари, ние го правим за забавно да ни. За вас го правим. Да, за вас. Например, на нас не дават пари, ние ще откажем, защото ние се забавляваме. Да. Не искам, ние правим всички пари както Анди Студио и такива работа. Ние отиваме, за да може да... Чакай, че кола идваме. Кола идва, брат. И е точно една Кола идва. Кола. Добре, вече ходим от... Чакай. 2 минути. 2 минути ходим. Ходим от 2 минути, брат. Отиваме към страшната. Ей, там горе е сградата. Хора, от тук започваме мрачното. Ако съберем 30 лайка, ще пускаме втора част през 12 часа. Да. Хора, в тази сграда убили се човек. И ако искате още такива видеа, абонирайте се за канала. Да. И ни пишете какво друго да направим. Да, пишете долу в коментарите. Каква игри да играем. Да. Вижте, хора, колко е мрачно тук в село Бохот. Между другото, хора, вижте колко е мрачно. Между другото, хора, можем да включим и още хора в нашия. Да, може. Можем, да. И да сме цял отбор, екип. Да. Първо ще започнем с моя канал, после с неговия, после с неговия. Аз още нямам канал. И аз още нямам канал. И ви напомням да се абонирате за техния канал. Ако имат. Още нямаме. Имаме по принцип канали, но още не са направени. Ако ви хареса това видео, дето още не сте го гледали, лайкнете, споделете и харесайте. И камбанка. Вижте колко е лесно, хора. Просто натискаш, излизаш от И е безплатно. Не да даваш като на Анди Студио да му просят гифчета, такива неща. 5 стотинки струва само. 5 Нищо не струва, брат. Да, нищо не струва. Абонирайте за канал, харесайте това видео и нека да започваме. И можем да се пустим на лайв стрим. Ако съберем 100 лайка, пускаме се на стрим и отиваме в сградите. Гониме 100 абоната. И вие, гониме 100 абоната само с шортове. Вижте, хора, тук ще отидем, в тази сграда. Не, тук по-горе. Хора, нека да ги последвайте и нека да направим 100 лайка. Тук живеят хора, нали бе? Да. Ще се промъкнем вътре, ако събереме 100 лайка. Тук ли ще е, брат? Тук ли ще е? Не, на друго място. Натам? Не, как да обърнем камерата? Не, по-добре така. Няма да се обръща камерата. Маля, ще сега ви каза, че ми е страх. Вижте улицата, покажи улицата. Брат, това е много страшно, брат. Не, аз не искам да хора. Брат, вижте там горе, брат. Аз не искам да хора. В камерата много е хубаво, но
В реалния живот е много страх. Защото камерата ми е много хубава и затова. Брат, ако видите от тук... Майко, брат, ако нещо... Вижте, бе, хора, просто вижте. Хора, ако нещо се случи с нас, просто... Обадете се на 112. Не знаеме дали... Тръгвай, бе, брат. Брата, ще се идам. Страхни ще се чу. Направо ми спя сърцето, камчи. Дайте. Не, я покажи, брат. Покажи, брат. Брат, не ме страх. Мале, трябва да влизаме за хората. Не ме страх да влизам, брат. За хората, бе, брат, как? Брат, ще тихо ли? Дали има само една змия? Да. О, майко! Я. Ой, тук има туалетна. Скибиди. Тоилет. Добре, да влизаме. Дали? Чакай, брат, да не. Чукнеш. Бягай, брат. Хора! Няма да снимем на видео. Чакай, дали да се обършваме. Дали да тръгнем? Хора, чухте ли снимки? Мале, спри за малко. Не спирай, брат. Спри за малко, брат. Видео, спри за малко. Спри го, бе. Брат, пак продължаваме, защото много се страхливи. Много сме страхливи хора. Искате ли да продължим напред да видим какво става? Искате ли? Чакай. Да. Я покажи Крипи. Я покажи Крипи и пътечката. Представете си, хора, тук през нощта ще отидем, ако съберем 1000 лайка. Да. И ви напомня още един път. Абонирайте се за канала. Добре, 200 лайка и ще сме тук 8,5. Дай добра идея. 8,5 сме тук. Брат, не Кой там? Нещо ми се привидя, брат. Аз отивам там. Тук, брат. Добром чуя, брат, така. Матка ми. Айде. Тук и за 1 милион лайка. Да влезна ли, брат? Не знам, но виждам змия маета. Къде? Ей там. Там има къща, както виждам. Да, скрита къща. Да, наистина има къща. 1000 лайки влиза в скритата къща. Не можете да я видите, защото е скрита. Не 1000, брат, няма как да се бе 1000. По-добре 30. Не, бе, ти брат, ти ути си. Аре, давай, да отиваме в една къща. Добре, не. Дай да продължим. Не искам да продължа. Не искам и аз да продължа. Какво ще стане, хора? Това си е сега за 20 лайка, ви. Айде, запомням и 20 лайка. Чухте? В това видео 20 лайка. Ако съберем в това видео 1000 лайка, отиваме в страшните рам. Получаваме 100 лайка и отиваме в вечерта. Да, към 8,5. Да, не, вижте хора. Към повече. Вижте хора къде ще влезе. Още една чупа. Тук, брат, никога ще няма да влезе. Не искам даже да обучвам. Тук има щупени къщи буквално. Та пътечка. Вижте хора, нормална къща. Не бягай. Не бягай. Нещо се хвърли, но не знам. Аре, малко се страхувам, но ще продължим. Дали да продължим? Продължавам. Не искам. Аз продължавам. Вижте тия двамата страхливци. Продължавам сам. Ти лудни си, бе! Добре. Вече от 10 минути снимам. Следващата ни улица ще бъде там, ако искаш. Натам е покрип. За 200 лайка ще отиваме натам. Тук има камери. Борец? Улица Борец. Това е твоята улица. Ако събереме 200 лайка. Къде излезнахме, бе? Ако събереме 200 лайка, отиваме натам. Тръгвайте. 200 лайка, 100 лайка и отиваме. И ви казвам, човек. Ние сме извън Бохот. Не, айде тук пак. Няма ли да отиваме в... Не, ние отиваме в страшната къща. Не.
на крак. Влизаме вкъщи. Каквото стане. Ама за 3, ама с брат за 50 лайка ще влезе. Няма нищо, колкото лайка съберем. Ома, ето я скритата къща. Гари ги даже има. Ето я скритата къща. Ето я скритата къща, Шерко. Тук, брат, има Казвам ти по-добре. 120 черни гарги. Да, казвам ти по-добре да отиваме там, отколкото тук. Вие покажи нормалната къща, където живее. Тук има камера. Даже не. Има нещо. Тук слагат. Ой, колко сладко куче! Тук слагат камери, за да можат. И тук един път намериха как гонят един човек. На тази камера са в новините, ако искате проверете. Село Бохот. В новините. Улица 11. Бе. Няма да казвам на улица, защото ще много ще ни намерят. Ето това е къщата, където ще да влезем. Дали да влезем? Дали да рискуваме, брат? Рискувам. Мале. Тръгвам. Чухте ли, брат? Гарга е, тръгвай. До тук ще продължим. Ако съберем 30 лайка, продължаваме с втора част. Чао!